Здравейте всички, аз съм SkymanBG. Спомняте си, в понеделник трябваше да има Q&A, но имах проблеми с записването, дълга история. Фотоапаратът ми почва да се държи странно понякога. И ето, че днес е време най-накрая да бъде отговорено на някои от въпросите от Q&A, просто защото просто прекалено много време минава от когато трябваше де факто да има Q&A. И да, в момента ще запишем Q&A в типичния стил за Q&A на легло. За първи път снимам клип на легло, между другото. Просто до сега нямаше как да ми е удобно да снимам на легло, но вече мога да снимам Q&A точно както трябва. И естествено с телефона в ръката. Ей, не забравяйте, че новия сезон на Fortnite е тук, така че ако си купувате Battle Pass, не забравяйте да използвате Support Creator SkymanBG, за да подкрепите мен и канала ми директно. Може би трябваше да си отворя снимките с въпросите. Да. Не съм се подготвил явно, не съм си написал домашното. Нека да не се обяснявам повече, да преминаваме директно в първия въпрос към първия въпрос. Трябва да се успокоя малко, не знам защо бързам да кажа нещо и накрая не казвам нищо. Преминаваме към първия въпрос, именно би ли се постригал? Това ми го пишат доста хора, между другото, откак си пуснах по-дълга коса. Хората или ми обясняват, че с късата коса изглеждам по-добре и така изглеждам много гадно, или че така изглеждам много по-добре, отколкото с късата коса. О, Боже Господи. Но да, бих се постригал. Някои хора го забелязаха, между другото, още в събота, когато се случи, нарочно бях с шапката. Исках да видя колко човека ще забележат. Не бяха много, явно шапката успява добре да го прикрие. Но да, бих се постригал. Исках малко разнообразие, защото исках да пусна по-дълга коса, обаче това отнема много време и просто ми омръзна и исках отново да си разнообразя главата. И затова ето в момента съм с коса. И между другото това е въпросът от Никоса.bg. Забравих да го прочита. И да, отново съм с по-къса коса и да, нека преминаваме към въпрос номер 2. Въпрос номер 2 е от Иво Куздов. Колко ти е дълга косата? Малко. Какъв стил музика слушаш? Обикновено слушам всякакъв стил музика, но това е много тъпо да го кажеш, нали? Един вид избягам въпрос. Слушам главно български рап, но в различни етапи слушам и в различни дни слушам различна музика. Не разделям на това какви стилове ми харесват, просто слушам самата песен, ако ми харесва, и друга песен, ако не ми харесва, не я слушам. Това е. Както и дойде името за SkymanBG, исках да ползвам един Minecraft скин накратко, не го ползвам, както и да е, много си готин, мерси! И това беше въпрос номер 2, който de facto бяха 3 въпроса, но както и да е. Въпрос номер 3, колко въпроса ще бъде? Въпрос номер 3 е от BG Gaming и е само един въпрос. Да, BG Gaming канала. Яко има за канал, може би с какво и как обработвам видеята си. Не знам с какво и как обработваш видеята си. Може би си искал да ме питаш аз какво обработвам. Когато видеото не изисква нищо, ползвам Wondershare Filmora, понеже е много лесна програма. Програмата е много тъпа. Няма почти никакви опции в програмата, но за рязане и за слагане на музика и за слагане на интро и аутро програмата е добра и в смисъл върши тази работа. Ползвам Premiere Pro, примерно на лаптопа имам само Premiere Pro и ми се налага да ползвам и Premiere Pro, когато правя нещо по-различно. Въпрос номер 4 от Deadplay е малко по-дълъг. Deadplay между другото е един от хората, които ме следват баш от началото почти. Искам да си взема точно като твоя тел iPhone 7 Plus Gold. Това нещо, което искам да те питам е дали си доволен от него, има ли някакви неща, които те дразнат лично в твоя iPhone и има ли смисъл по това време да си взем 7 Plus или да се насоча към по-нов модел. Аз съм много доволен от телефона ми. Телефона ми е на 3 години. В смисъл, другия месец ще станат 3 години, откакто ползвам този телефон ежедневно. Аз го ползвам постоянно. В смисъл, когато съм навън, постоянно правя нещо, примерно слушам музика от интернет, в къщи правя някакви неща. Общо взето използвам телефона си много наистина. Сменил съм му екрана, отново му е щупен екрана, не ми работи това за звука, защото съм успял да го щупя по някакъв начин.
Но това е нормално, в смисъл телефона е на 3 години. От време на време имам някакви софтуерни проблеми, но това е главно от версията на iOS-а. Като си апдейт на iOS-а нямам проблеми. Телефона е на 3 години, в смисъл телефона е на 3 години, няма как да е без абсолютно никакви проблеми. Но за 3 годишен телефон се справя прекрасно и да я знам дали би го принципно, когато някой иска да си взима iPhone и ме пита какъв, аз препоръчвам от 7 нагоре, т.е. 7 и 7+, 8+, и на 10, там различните вариации на 10S, 10R, 11-ките, и ако не ви пречи размера, че е по-малък, SE. iPhone SE е доста готин телефон, въпреки че е по-стар от седмицата, е много добър телефон. iPhone SE още много време ще го препоръчвам, но ако имаш пари, винаги е хубаво да си вземеш по-нов телефон, но ако бюджетът ти е къс, мисля, че ако намериш 7+ в добро състояние, ще бъде окей. Мисля, аз не мисля да го сменям, ако го сменяш, защото ми е омръзнал, но мисля, че мога още поне 2 години да го ползвам без никакви проблеми. След това дълъг въпрос от Deadplay, следващия въпрос от Митака и са няколко бързи въпроса. Какво яде за последно? Последно ядах KFC от вчера, което ми беше останало. На колко години си? На 18 съм все още, следващия месец. Лаптопите на HP добре ли са според теб? Много харесвам лаптопите на HP, знаете, ползвам лаптоп HP. И да, лаптопите на HP според мен са добри. Геймърската им серия не съм запознат точно колко е добра, моя се води Pavilion Gaming. Имат Omen, която им е стандартната геймърска серия, но примерно за бизнес компютри са много добре и нямам никакви оплаквания от моят компютър, така че лично според мен лаптопите на HP са много добре. Какво мислиш за София? Смисъл, яко ли е там? Много харесвам София. Аз много харесвам града. Един от малкото пловдивчани, които харесват София съм. Но да, града е готин според мен. Кой ютубър мразиш най-много? Не мразя ютубъри, не харесвам видеята на някои, не харесвам неща, които някои ютубъри са направили, но най-малкото не познавам ютубъри, да сме най-добри приятели, че да мраза някого. Имаш ли гадже? Ако да, ще го покажеш в клип. Аз съм самотен като гъс и няма какво да покажа. Здравейте! Само това е също. Абонирайте се за SkyManBG, така абонирайте се за канала ми, ударете тъпата камбана, което не го казвам в почти никой клип, но имаме нужда от камбаната. В смисъл, да, камбаната е нещо, което трябва, защото видеята ми явно не се появяват в боксовете на хората. И като заговорихме за лаптопа, Zeus 9 ме е питал на какъв лаптоп бачкаш. HP Pavilion Gaming 15, имам и unboxing и ревю в канала, така че можеш да ги погледнеш. Ето, това са в момента на екрана. Може да погледнеш и unboxinga и ревюто и да видиш точно за какво става въпрос. Защото лаптопа има много вариации, от 1400 лева до 3-4 хиляди лева, зависи какво сложиш вътре. И да, ако повече те интересува, там можеш да видиш на какъв лаптоп работа. Естествено няма как да минем без малумни въпроси. Гошо БГ ма пита, пушил ли си бело? Всеки ден пуша бело, братле. Алекс БГ Мастър, какво ти е мнението за iPhone 11 и би ли си го купил? В интерес на истината, да, iPhone 11 много ма кефи, много ми харесва, бих си купил iPhone 11. Аз харесвах XR миналата година и в момента 11 също много ми харесва. Има свежи цветове, не е с малкия екран, не е прекалено голям, нали, там среден размер екран има 6,1 инча. Не е с толкова добър екран колкото 11 Pro, но пак екран е доста хубав, харесва ми, нали, най-малкото аз не съм с десятка, нали, за да усета разликата. Да, бих си взел 11, ако имам излишни пари, 11 Pro също. 11 Pro Max не, защото просто ми омръзна да имам толкова голям телефон в джоба. Дами и господа, Гос от Чочета, който, това съм го казвал и преди, беше първият човек, който ми коментира първото видео, което качих в YouTube. Аз го знаех от напред след стрима и Гос Чочета, винаги ще го запомня с това, че беше първият коментар, който получих. Аз супер много се бях изкефил тогава, че някой ми е коментирал видеото. Да очакваме ли влогове от София или колаборации с други ютубъри? Аз искам да правя, да, ако се запозная с някой ютубър, бих правил колаборации с него. Искам да правя влогове, много пъти съм казвал, че ще почна да правя влогове, така и не почвам да правя влогове, просто защото лично според мен живота ми е супер скучен. В смисъл, ставам сутринта, бъркам си в носа, лежа си в леглото, гледам телевизия, гледам нещо в YouTube
излизам, отивам на лекции, евентуално с някой да изляза и се прибирам и гледам телевизия и гледам неща в YouTube. В смисъл, ако правя нещо интересно, бих правил влогове, но много искам, много ми е приятно и да снимам и да обработвам влогове, но просто живота ми е скучен. Хора, в момента обработвам видеото и видях, че съм забравил да кажа, че гост-чочата ме пита какво учиш в университета. Уча журналистика в Софийски университет. VES AK47 H47 3R. Nice name. Как ти хрумна идеята да снимаш? Това съм го казвал в предни Q&A. Идеята да снимам просто гледам YouTube от как съм бил 5 клас. Винаги ме е кефил, много пъти съм почвал, още в VBOX съм качвал видеа, в YouTube съм се опитвал, но винаги съм спирал и просто супер много ме кефи, супер много исках да се занимавам с това. Месеци наред си мислих за това и в един момент си викам, почвам, ще качвам всеки ден и няма да спирам и вече повече от 2 години качвам всеки ден видео и да, така започнах. И другия въпрос, какви са мечтите ти свързани с канала ПС Уникален си? Благодаря. Мечтите ми с канала са просто канал да се развива, да стават все повече хора, на мен да ми е приятно да правя това, което правя, да продължавам да го правя всеки ден и един ден, ако може, това да ми бъде работата, но за сега просто канал да се развива и да има все повече хора, които харесват това, което правя. И дами и господа, последен въпрос от Виталчо Гепи за палката. Колко време си пускал косата и ползваш ли някакви шампуани за обем, по-бърз растеж и така нататък? Спря да се постригвам миналото лято. Де факто година и малко, година си пусках косата до момента, в който беше стигнала до тука. Не съм ползвал никакви шампуанчета, балсамчета, простоти, ползвах си обикновен шампуан просто за да я мия и да, това беше смисъл. Аз много съм искал да намеря нещо, с което да расте по-бързо, но така и не съм намирал. Ако някой знае някакви глупости, кремчета, простоти, с които по-бързо ти расте косата, може да остави отдолу в описанието нещо, ще ги погледна, интересно ми е. Но да, тази коса я пускам от няколко дни. И хора, това беше последния въпрос за този Q&A. Надявам се да се изкефил. Съжалявам, че не съм отговорил на всичките въпроси. Просто видеото ще стане твърде дълго, не мога да отговоря на всички въпроси. Затова пък гледам да отговарям на всички коментари, които получавам, така че не кой знае какво, че не сте получили отговор на видео. Хора, благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са долу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Последвайте ме наистина, понеже някои от Q&A си ги правя в Instagram, мога да пусна Q&A в Facebook, така че други видеа правя свързани с хора от социалните ми мрежи, така че последвайте ме, за да може да участвате в такъв тип видеа. И да, мерси и бай-бай!